Награда за издигане престижа на община Нова Загора в областта на спорта и туризма. Наградата получава Иван Маринов Иванов, туристическо дружество Алеко 1900. Подготвил, водил и осъществил изкачване на група от дружеството на връх Триглав в Словения, 6-ти по трудност в Европа. Диплом за принос в развитието и популяризирането на туризма в община Нова Загора получава и Ивайло Иванов Енев, туристическо дружество Алеко 1900, за популяризиране и развитие на туризма след учащите се в община Нова Загора. Грамота за туристически изяви и постижения получават Дамяна Стоянова Танева, туристическо дружество Алеко 1900,